Добре дошъл! Това е спокойно място, в което не бързаме, не се борим с мислите си и си позволяваме да бъдем по-чихи отвътре. Тук говорим спокойно за ума, за вътрешния шум и за начина да се върнем към яснота, когато всичко вътре ни дърпа в различни посоки. Ако усещаш, че това съдържание ти помага, можеш да се абонираш за канала. Не за да не изпуснеш нещо, а за да имаш къде да се върнеш, когато имаш нужда от спокойствие. Нека започнем. Понякога животът не става по-труден, просто умът става по-шумен. Мислите започват да се преплитат, сценариите се въртят отново и отново, разговори се повтарят, дори когато вече са приключили. Можеш да си в тиха стая, можеш да си сам, можеш дори всичко да изглежда наред и въпреки това вътре да е шумно. Има един момент, в който човек започва да вярва, че ако мисли още малко, ще намери изход. Но понякога, колкото повече мислим, толкова повече се заплитаме. Мисленето не винаги носи яснота. Понякога то просто усилва шума. Можеш да мислиш постоянно и пак да не виждаш ясно. Яснотата не идва от количеството мисли. Яснотата идва, когато умът спре да се върти и започне да гледа. Голяма част от вътрешния шум идва от един навик. Навикът да се опитваме да контролираме неща, които не са под наш контрол. Чуждите реакции, чуждите думи, чуждите настроения, развитието на събитията. Умът се изморява, когато носи тежест, която не му принадлежи. Понякога това напрежение ни се струва нормално. Свикнали сме да сме на щрек, да предвиждаме, да обмисляме най-лошото, за да се чувстваме подготвени. Но това не е подготовка. Това е изтощение. Спокойствието започва в момента, в който направиш едно разграничение. Това зависи от мен. Това не зависи от мен. Не за да се откажеш, а за да подредиш. Умът не се успокоява, когато получи всички отговори. Умът се успокоява, когато получи граници, когато знае къде има сила и къде няма. Твоята сила е в това как мислиш, как избираш и как действаш, а не в това какво ще каже светът или какво ще направят другите. Има един важен момент, който променя всичко. Моментът, в който вместо да следваш мисълта, ти я забелязваш. Казваш си тихо: имам мисъл, неистина мисъл. Имам страх, не предсказание, страх. Имам напрежение, не сигнал за паника, напрежение. Когато назовеш нещото, ти вече не си вътре в него. Ти ставаш наблюдател, а наблюдателят диша по-спокойно. Има още нещо, което много хора подценяват. Силата на паузата. Когато нещо се случи, умът иска мигновен отговор. Да се защити, да докаже, да обясни, да победи. Но паузата не е слабост. Паузата е избор. Между случващото се и реакцията ти има пространство. В това пространство се ражда спокойният ум. Ако вземеш само една идея от това видео, нека да е тази. Не бързай да отговаряш, не бързай да решаваш, не бързай да се обвиняваш. Дай си време да видиш, дай си време да подредиш. Голяма част от шума идва и от очакванията. Очакването хората да са внимателни, очакването нещата да стават по план, очакването ти да не грешиш. Когато очакванията се сблъскат с реалността, се ражда напрежение. Спокойствието не е да нямаш очаквания. Спокойствието е да не се държиш за тях, да направиш най-доброто, на което си способен и после да оставиш резултата да бъде такъв, какъвто е. Това не е отказ, това е зрялост. Понякога умът се връща отново и отново към една мисъл, защото няма действие. Малка стъпка често прави повече от дълго мислене. Един разговор, една граница, едно ясно не, едно спокойно да.
Когато направиш тази стъпка, шумът намалява, защото вече не си в капан, вече се движиш. Искам да завърша с една картина. Представи си, че умът е небе, а мислите са облаци. Някои облаци са тъмни, някои са леки, някои минават бързо, някои остават по-дълго. Ти не си облак, ти си небето. Небето не се бори с облаците, то просто остава. Това е спокойният ум. Да останеш, да видиш, да избереш. Ако това видео ти беше полезно, можеш да се абонираш за канала. Тук ще намираш спокойни мисли и време за себе си. Благодаря ти, че беше тук. Пази ума си. Не с сила, а с внимание. Това беше спокоен ум. До следващия път.